И здравейте всички хора, аз съм Суперман 53053 и сега ще снимам клип в TT Minecraft, най-якия сервер в света. Всичко добър е много сервера. Ще покажа моите хоми. Но ако мога да поразкарам из сервера, ето вижте ми е къщата. И сега ще покажа така, чакайте дали съм говорен. Както виждате, имам доста овци, редовен съм в този сервер. Има и доста хора. Ето само ако мога да Суперман 533, нали, аз играя в един сервер, хора да знаете, аз ще ви покажа, ако искате да играете. Ще ви направя админ. Ще ви представям нашия сервер, ако искате, но не в този клип. Канала ми е за много сервери, да, но той ми е най-як. В него съм качал към 3-4 клипа. Чакайте сега така аз се покатерям на шопа ми. Ето го. Ето го моя шоп. Сега ще ви го покажа отвътре. Както виждате, казва се страна на моето име, ето Рене 04. Аз съм с Рене 04 скина. Ето ще го покажа. Ето го. Така, на шопа ми продавам глави, чувството аз мога да ги отварям. Пазите, че е мой магазин. И мога, който искам да правя в него, защото той е мой. И ето тази къща е моя. Ако се абонирате, мога да ви я дам безплатно. В този сервер ще ви я дам безплатно, ако се абонирате. И това е. Нека аз се абонирам. Ще напиша коментар. Добре. Така има доста забележителности в сервера. Ще да се провериш колко коментари имаш? Не, защото в момента снимам. Аз чупих преди. Гъбата малко да Аз уберем. почупих малко гъба. И тая се чупа цялата. Правим си или супа, или я залагаме и си правим, къща си правим от нея. Малко странно прозвучава, да, но ние си я оширяваме, правим си я. След малко ще ви покажа в друг клип, ще ви покажа малко PvP, ако му остане време де. Той има още 7 минути до края на клипа. И админа много, ако някой нещо направи в сервера, много е внимателен. Той се казва Ричи, Рикардо се казва. Но в сервера се казва Ричи. Така има още на гъба. Тия гъби ще се взима други гъби. Тук има заек. Ще взимам цветята, защото ще се правя такова лазер. Така има едно зайче. Много удъхна. И в този сервер, като убиеш някое животно, веднага ти дава кръв, а не веднага ти дава глава.
Не се набера още тя. Аз сигурно ме познавате, аз предбях Team Power. Тихома! Теодоре! Здравейте! Пак съм тук, така че правя следващия сървъра, ходих се до хорната и пак се връщах. И аз имам няколко къщи. Имам си рейсове, така ако намерим някъде къща ще направим рейс. Но някои имат рейс. Даже някои крадат къщи и ги продават в този сървър. Да, нали казвам, админа... админа много внимателен и ще оправя всичко. Той заслужава да е админ на сървъра. Има вотове, всичко рейсове. Като най-нормалните сървъри, да, но той е направо... Паднах някъде... Чакай малко. Що не може? Сега ще стане. Ти какво правиш? Така... Има едно прасе. Но аз като нямам храна, така ще го изявам. И както ви казах, има сървъра, каквото убиете, пуска глава. И ако се... Вижте, ако се фърла в това, не ме дъни много. Ще ви кажа защо. Защото вижте, аз съм с Diamond брони. Но в другия ми клип ще представя целият сървър ларповете. Тя да го видя, ако има още време, мога още сега да ги представя. Нищо нямам време. Тя рози, че може да му потрябва. Ето и време. Какъв лайк искаш? Червен. Нали казвам, ще трябват ми червени цветя, такива червен цвят, защото ще правя стъкла. Тези неща са на такова. Доста, стана тъмно, но не доста. След малко ще започне да се обтъмнява доста. И така, дали може да намерим синьо цвете. Купваме това, да видя дали ще стане. Чакайте малко да проверим. Не, нещо не става. Това служи, ако искате, например, във водата с такова, да си починете във водата. Чупете едно такова, вземате си ги с бас. И пишете на ваша... да, се абонирайте за този сървър, абонирайте за клипа, вотвайте за сървъра. Сървър ще стане много известен и това беше от нас. И бай-бай!